В момента имаме голямо желание да водещи да бъдат художниците. Нали, все пак, знаете, в самата процедура по ЗОП ги поканихме да участват. Те участваха в избора на, така, на екип, то направо екип, тъй като има и проектиране, има и строителство там, инженерингова процедура. Но в един момент пък стана, че те станаха, се почувстваха като възложители, което, нали, до някаква степен е добре, но все пак възложителът си прави преценка с бюджета, какви са средствата, колко могат да бъдат изхарчени там. Нали? Ние всички искаме да има някакви фантастични неща, но имайте предвид, че ние разполагаме с ограничени средства. Сега държавата даде 3,5 милиона. Ние добавихме още една сума, като ДДС, примерно да кажем, че 3,5 милиона било без ДДС, така че увеличихме сумата на 4,2. Но това не са пари, с които може да се постигнат чудеса. Нали? С тези средства могаше да се направи една много прекрасна, функционална, хубава галерия. Но ние някакси, за това, че съвпада и с 2019 и всичко, нали, искаме да е велико, да е уникално, да е неповторимо. Не можеш с 4 милиона да направиш велико, уникално, неповторимо. Можеш да направиш една прекрасна галерия. Това смятаме, че трябва да се случи в момента. Художниците, нали, Снежана, тя не е приятелка, тръгнаха в друга посока. Сега последните разговори бяха, че те ще намерят частно финансиране допълнително, ще имаме спонсори, които ще дадат. Аз, освен приказки, не съм видял някой да извади. Сега въпрос за 700-800. Възможно ли е за общинските дарения? По принцип общината може да получава всякакви ви дарения. Нали? Ясно е това нещо. Просто е, че няма кой да ги даде. Реалистично. Така че малко трябва да се снишим и да си направим нещо, което да е функционално за нас, за Пловдив. Това, което, нали, те искат, е много хубаво. Най-вероятно не му е сега времето, най-вероятно и мястото. Така че в момента направихме няколко разговора, няколко срещи направихме и ще работим в посока промяна на проекта. Дори в момента подготвят проектантските екипи, тъй като те самият договор на изпълнителите не е с художниците. Те си имат проектантски екип, който е съвсем друг. Изготвят предложение, което предложение естествено ще бъде показано. Но вижте, не можем ние да участваме в среща, инициирана от Дружество на художници, които показват някакъв проект с камерата на архитектите. Сега изведнъж ние сме възложители, имаме договор с изпълнител, трета и четвърта страна правят обсъждане на нашия проект. Нали, малко е странна цялата ситуация. По принцип работим да направим нещо хубаво, което да бъде в рамките на бюджета, който имаме, абсолютно функционално. Днес сутринта имахме оперативка и с Държиков, така че смятайте, че в рамките на 15 дни община Пловдив ще направи среща, на която среща да се дебатира идеята, която ще предложим на общински съвет, тъй като и в момента имаме едно решение на общински съвет, което касае пупаме с подробния план. В новото предложение най-вероятно ще имаме отново решение на общински съвет, тъй като пак трябва да се променя долу пупа маничко. Така че ще влезе и на сесия, няма да е толкова тайно, но пак казвам, ние не може да участваме в трета, четвърта страна да обсъждат нещо и всеки вади някакви гигантски идеи, някакви фантастични неща. Ние знаем, че има хубави неща по света. Знаем галериите, може да се сравняваме с всички галерии, но все пак и погледнете си в джоба. Нашия бюджет е наш бюджет. Това не е бюджет за фантастични работи. Това е бюджет, който ще направи прекрасна галерия. Вижте, 400 квадрата една зала, 200 квадрата друга зала, конферентно стая, в смисъл зала, офиси на художниците, магазин, кафене, нали, всичко това ще го има. И когато говорим за галерия, кое е по-важното? Колко е фантастично отвънка на външен вид или колко е функционално отвътре? Тук според мен е разковничето на проблема. Архитектите основно гледат как се вписва в средата, гледат външния вид на сградата, а не забравят, че това е галерия, която трябва да има вътрешна функционалност. Отвънка трябва да бъде приемлива, но в никакъв случай не може външната красота да бъде за сметка на вътрешната функционалност, тъй като бюджет е един и същи бюджет. Ако колкото по-хубаво го направиш, повече приносиш, повече камък, хубави, то толкова трябва да вземеш отвътре, да изтеглиш. Това е. Така че там до 15 дни ще се покаже проект, който ще се коментира, но няма да се излиза кой знае колко от неговите рамки. И никакви такива фантастични неща, фантасмагорични. Нали, това... Саш няма да има един вид на тротуара. Категорично не. Това е моето лично мнение и това е... Според мен художници до последно се опитват и в момента пак имаме три варианта, които са ни дали с пасажи, но
Аз чух мнението за пасажите на всички общински съветници, на експертния съвет, на главния архитект на община Пловдив. Нали? Когато се оказвам аз, имайте прича, аз съм изразител на това, което се говори в тези среди в община Пловдив, експертния съвет. Не, както Слави Георгиев не каза, че аз казвам какво се случи. Не. Сега в момента само изразявам мнението на експертния съвет, а и на общинския съвет. Вие бяхте на сесията също. Имаше много дебати в това отношение, така че аз моето лично виждане. Добре, ако трябва, ще има козирка да има суши, например, нали, нали, идеята, но този пасаж като цяло смятаме, че отделяме едни пари от галерията, за да направим едно сграда до сградата. Нали, пасажа реално е сграда до сградата. Но тези пари, които струва пасажа, защото това е примерно два етажа с квадратура, вътре има долу кафене, горе са развити един конферентни зали, офиси. Това всичко трябва да се вземе като средство от галерията. Нали, разбираме, че това е проблем, тъй като ще отделим примерно 1 милион или 7-800 хиляди да направим пасаж, защото тези пари не са си вътре в галерията, да направим по-хубава климатична система, да направим по-хубава дограма, да направим, нали, мисля, нормално е да се помисли, тъй като аз мисля винаги от това, какво правиш с тези пари, как с едни пари може да направиш максимален ефект да се получи. Ако почнем да взимаме за пасажи, за такива други флинтифлюшки, то това се намаля от някъде. Това е, се опитах да обясня и на Снежана. Тогава дойде момента с частния спонсор, че ще се намери. Аз си казах, ако намерите частен спонсор да даде на общината толкова 1 милион, ще ви направим и пасаж. Такъв до сега не е дошъл. А кой изготвя проекта, който до 15 дни ще бъде внесен? В момента изпълнителът си има договор, в екипа си има проектанти, които работят проекта. Това не че... е Петка на Бакалова? Не, те няма договор с Петка на Бакалова. Тя се ползва като консултант от страна на сдружението, което ние сме го приели. Вижте, ние даваме възможност на всеки един, който може да даде добавена стойност към проекта, да участва, но когато стане спор, този, който се подписва и носи отговорност, той има водещо мнение по въпроса. Защото мнение може всеки, но един се подписва там и се слага подписа накрая.